Здравейте, скъпи приятели, и добре дошли в поредния епизод на Празни приказки. Днес е финала на мини-сериалчето, за което си говорихме как живеехме преди, как живеем сега, какъв беше режима преди и какъв е режима сега. Тоест с една дума да кажа в какъв ненормален свят живеем в момента. Опитах се да преразкажа и да разкажа нещата по най-простия и елементарния начин, така че в крайна сметка доста хора да разберат за какво става въпрос. Днес е финала и ще се опитам изключително точно, кратко, ясно и най-вече много обрано да обясна системата, в която живеем. Не мисля, че ще изненадам някой с това, за което аз сама съм достигнала. Това е изключително мое и само мое мнение. Не ангажирам абсолютно никой с него. Така, ще започнем от там, че аз мисля, че почти всички знаем, че този свят се контролира от един елит, незнаен елит. Но всъщност всеки един от нас си фантазира, предполага, много хора са чели вече доста книги, доста интервюта са изгледали на доста така влиятелни, умни, интелигентни хора и всеки един от вас е стигнал до някакъв извод, че има аджаба, в крайна сметка има един елит, който управлява света. Така че ще почнем така. На върха на тази пирамида има един елит, който е на много години, може би на хиляди, а може би и на милион години. Това са едни фамилии, които управляват света, пак повтарям, от хиляди, а може би и от милион години. Този елит е собственик на банките, той е собственик на медиите в момента, той е собственик на земята, по която по-голямата част от хората вървим. Той е собственик на природните залежи на нашата земя и естествено той е собственик и на войните. Тоест те казват и те решават дали ще има война на земята, дали няма да има война. Дали ние хората сме много или сме малко. Тоест те решават вместо нас. На второ място ще поставя един втори елит, който вече за по-голямата част от нас хората, той е ясен. Ние го знаем, ние го виждаме по медиите, в YouTube, просто навсякъде. Той се афишира. Този елит естествено е подчинен на другия елит. Този елит е собственик и т.е. част от неговата собственост и неговата задача е да създават политиците, да създават политическите партии, да създават режимите, в които живеем. Тоест, с една дума да кажа, те казват кои ще бъдат политиците, кои ще бъдат партиите, кои ще бъдат режимите. Това е елита, който е собственост на фондациите, които, видиш ли ти, те страшно много мислят за хората и най-вече за бедните хора. Те са собственици на изключително голямите корпорации в света, които ние ги знаем, които са на доста години. Те са собственици на административните структури в една държава, т.е. определят какви да бъдат законите и като тръгнем да се оплакваме някъде, дали да ни приемат на сериозно или не. Те са собственици на университетите, т.е. на определените университети, в които те се обучават и тяхните деца се обучават. Т.е. те са този елит, който е добре обучен и добре подготвен, за да може добре да контролира цялата тази система, в която ние живеем. Естествено, те са под контрола на по-висшите от тях, както естествено висшият елит има процент от техния бизнес. На следващо място ще поставя вече населението, т.е. контрола над населението, т.е. това сме ние. Това население се дели естествено на няколко части. Процент богати хора,
процент средна класа, която вече изчезва, както и богатите хора изчезват. И естествено на последно място слагам бедните хора. Така по този начин върви тази система. За съжаление, още след Втората световна война, когато светът се е разделил на две части, източна и западна, т.е. комунистическият режим и демократическият режим, тогава тези два свята имаха едно изключително голямо съревноваване. Кои ще бъдат по-добри от тях? Естествено, за повечето хора вече е ясно, че и двата режима имат плюсове и минуси. Т.е. комунистическият режим има неговите плюсове и неговите минуси. Демокрацията по същия начин има плюсовете и минусите. Преди да падне комунизма, според мен въпросните елити бяха наясно вече кои са плюсовете и кои са минусите. Комунизма създаде едно изключително добре подготвено, образовано, мислещо, работещо, функциониращо население. Това е един огромен плюс. В същото време комунистическите държави в крайна сметка бяха изключително богати държави. Само че на нас това е плюса. Минусите вече всички си ги знаеме на този режим. Само че когато падна комунизма в целия комунистически блок, на повечето хора им беше предоставена следната информация, че държавите са бедни, че държавите са фалирали и така нататък и така нататък. Но ние не го знаехме, т.е. не ние, нашите родители. Нашите родители повярваха, че наистина държавите са фалирали. Но в крайна сметка другите пък имаха другите плюсове. Те създадаха, демократичните държави създадаха едни богати хора. Те повечето консуматорски хора и да кажем така мързеливи. В крайна сметка истината, колкото и да е грозна, тя си е истина. На днешно време бедните държави и малките държави поддържат голямите държави, т.е. силните и мощните държави. Това е положението. Уби се бизнеса, производството на нашите по-малки държави. С една дума да кажа, в България беше унищожена цялостната система. Бизнес, производство, износ и така нататък и така нататък. Всичко бе унищожено. Това беше единият начин, в който да може да ни натиснат и да бъдем така доста добре контролирани. Бедният човек много лесно се контролира. В същото време това беше един период, в който тези държави изсмукаха, както казах в предните предавания, изсмукаха с всичка сила умните, образованите, мислещите, креативните и работещите хора. Те просто ги изсмукаха. Изсмукаха ги защо? Защото човека като човек е създаден и той иска да живее добре. В същото време неговата държава не му го предоставяше. Тя му предоставяше мизерия. Ако искаш да направиш някакъв бизнес, пристигат някакви рекетьори, рекетират те, след което пристига държавата, те да унищожава. Всичко това ние го изживяхме и го видяхме и човека естествено реши, че по-добре е да отиде в другия, по-добрия свят, както ни го предоставяха, за да може да оцелее, да живее, да отгледа и да възпита децата си. Тогава ни обясняваха, че виждаш ли ти идва деня, в който ние ще влезем в клуба на богатите, т.е. ще ни се отворят границите, влизайки в Европейския съюз. Това имам в предвид. И че свободното движение на хора, стоки и капитали ще отвори вратите и ние ще станем една наистина богата и работеща държава. Ама не. Това не се получи. Като идея е прекрасно да имаме ни отворени граници в целия свят, да можем спокойно и свободно да се движим, да работим,
да обменяме стоки и капитали и като идея е прекрасна, само че на реалност това не се получи. Тъй като тогава щеше да се получи една изключително голяма конкуренция и богатите държави, за които ние знаем, не смятам, че щяха да бъдат толкова богати, може би щяха да пообеднеят, тъй като все пак ако има една честна игра между държавите и една честна конкуренция, света щеше да се промени по съвсем различен начин. Но той не е изгоден за елит номер 2, естествено и за елит номер 1. За тях основната идея е да има контрол над човечеството и ето, стъпка по стъпка, лека по лека, виждаме в какво се превърна. В момента живеем в един хаос, в един режим, в който даже не се знае неговото наименование. Ние дори не знаем в какъв свят живеем.